Има три важни неща, които трябва да се случат. Първо, нека да стане ясно един път завинаги, българското общество да е изключително спокойно по отношение на актуализацията на бюджета, тъй като се вкарват внушения в публичното пространство, че има такъв народ, прави всичко възможно, хората да останат без пари, пенсионерите да останат без пенсии. Нека да стане ясно, че има такъв народ, ще постъпи изключително практично и държавнически и ще направи всичко възможно, всички социални аспекти от бюджета под формата на антикризисни мерки и пенсии да се случат в законовия срок. Второ, днес е много важно, тъй като председателя на Народното събрание Никола Минчев нарушава правилата на Народното събрание от известно време, правилата на нас като народни представители. И въпреки, че в края на миналата седмица има такъв народ входира искане за закрито заседание, на което да изслушаме външния министър Теодора Генчовска, която всъщност да потвърди всичко, което говорихме през последните три месеца по отношение на политиката на министър-председателя за Северна Македония, а той направи всичко възможно да не допусне такова заседание да се случи, което е в абсолютно нарушение на правилника. Днес има такъв народ, ще инициира през процедура в парламента, закритото заседание да е първа точка от днешния дневен ред и ще видим как ще реагира залата и председателя на парламент. Ако отново го саботира, това ще е престъпление срещу националния интерес на всички нас като българи. И трето, не по-малко важно от първите две неща е, колкото по-бързо тези некомпетентни специалисти, в кавички, които се опитват да вкарват държавата в хаос през последните месеци с нелогичните си действия, колкото по-бързо си тръгнат, толкова по-добре ще е и за българското общество. Казвате, че ще гарантирате социалните мерки, какво имате предвид, по какъв начин ще подкрепите част от актуализацията? И общия бюджет трябва да подкрепите, не само до... Вижте, надявам се да ме разберете какво ви казах преди малко. Има такъв народ, ще подкрепи това, което е обещал. Законово има механизъм Народното събрание да разглежда първо бюджета, се надявам да мине на първо четене без проблем. Между първо и второ четене всяка една от политическите партии знаете, че може да вкарва предложения през експертите си, които са също важни за българското общество. И там вече има също процедури, които може да се гласува и параграф по параграф бюджет. Със сигурност има такъв народ, ще направи това, което казвам, за да може хората да са спокойни и да спрем. А, уважаеми колеги, нека да спрем един път завинаги да говорим с внушения. Вчера цял ден министър-председателя говори, че има такъв народ, е напуснал коалицията заради капитан Андреево. Нека да изключим всичките тези спекулации и да подходим практично в една ситуация, от която трябва ние на практика да се освободим от тези лъжци и хора, които продължават да правят внушения, защото това ще бъде оздравително за цялото българско общество. Вие не се сте подкрепите ли на ГЕРБ? Чакате ли още някой да напусне групата, примерно? Ами по най-безпардонния и мутренски начин продължават да се опитват да натискат хора от парламентарната група, които между другото искам да им благодаря към този момент, успяват да се държат достойно, да запазят достоинството си, защото получават и заплахи към този момент през един нашумял наскоро адвокат, който използва вашето време за да говори глупости в национален ефир. Продължава натиска, но аз си мисля, че ще устоят колегите, тъй като и вчера на група си говорихме с тях. Абсолютно в момента се чувстваме по-силни от всякога, защото на везните тежат от едната страна морала, достоинството и честта, което всеки един би трябвало да запази, особено когато представлява българското общество в тази сграда, а от другата страна тежат жълтите стотинки на Кирил Петков. Така че аз се надявам нашите хора да изберат правилните решения. Аз пак ви казах, по най-бързия начин тази изпълнителна власт...